Здравейте! Продължаваме третата част на Outlast. И се извиняваме, че втората част спря така внезапно. Да, забравихме да кажем чао. Нека видим тук на компютър, нека видим... Това е не е ли камерата, която видяхме? Да. Нека видим какво ще запише тя, може би... Това не е ли оня, бе? Какъв е това, бе? Оня светеца ли? What the fuck? Ана. Знам, той дали ни спря тока. Нека се скрием тук по-добре. Добре. Така, нека видим сега да изчакаме малко. Това е, да не е оня детник през прозореца, бе? Може би. Грозника. Той е. Шит! Пари той е. Само не излизай. Ще да излезем или не? Първо с неприятности, да. Няма смисъл, нека изчакам. Лезе този. Чаква се и оглежда човек. Аре, той няма ли се тръгва? Аре си, кой най-после. Аре, чао. Или вече? Добре, аре, излизай. Виж сега, но той на къде тръгна. Топа нищо не се вижда. Окей, да кажем, че си е тръгнал. Почва да ме става базето. И сега на къде? Да влезем тук. Нищо няма там. Това дето бяхме тук. Да, минали клип. Як ли какви портирите има вляво? Як ли какви красавци? Те са като някакви мъртви. Само къде е човек? Не знам. Много е тъмно. Он е сигурно изгаси от тока. Не сигурно, това е тук, където бяхме. Много по стогите. Я камерата. Камерата. Дали работи? Не. Няма токи, няма как да работи. Този път вратата е отворена. Добре, значи пътя ни насам. Добре, слизаме надолу. Сега се разменихме, защото ме хвана тук базето доста. И нека той малко сега да поиграе. Не стига съм се мъчил вече. Да, за тези, които не знаят, аз следва една от най-сложните части. Нека вземем тази бабка първо. Защо да е сложно? Защото тук... Чакай, спри първо. Не, няма да отваряме папката. Зареш. Да. Защото тук почва да ни гони някакъв... Кога ли ще е това? Сега точно. Така че трябва да сме бърти. Да. Мале... Да няма говор. Да, и аз. Добре, затварям вратата. Не. Какво ми беше сега тук? Скри се по-добре. Чай, първо. Значи тук, ако някой не е разбрал, аз знам тук какво трябва да се прави. Трябва да цъкнем още едно такова копче и да цъкнем една ръчка. И тази ръчка, дето видяхте току-що, който иска да се спре на пауза да види. Сега трябва да се скрием в тези шкафчета, защото мисля, доколкото си спомням, той ще влезе сега. Той май разби вратата вече. Нещо тропаше. Не знам. Не знам. Ехо. Мале, сега думка. Ако някой... Вижте как трепери. Да. В момента разбива вратата. Само да кажем, че не мърдаме ние. Да. Ето го. What the fuck? Ето го. Виж му тук, бухалката има пирони на нея. Да, това, ако те умне веднъж ще умреш. Ужас. Той е някакъв страшен злодей. Дали излезе? Сигурно. Обаче не ми си играе. Не мога. Давай. Добре, излизам. Аре. Къде си ме, мафиот? Къде изчезна това? Майна. Нали сме го минавали с теб? Минавали сме го, аре сега. Ама сме забрали почти. Почти всичко. 30 сания. Само малко. Къде ще се крия? Аз съм тук. Ясно. Знаеш ли аз кой съм? Знаеш ли? Аз не съм се крил от скоро ще свърши серията.
кажа. Добре, това много не ме интересува, защото аз целих място, дами и господа, още от първия път. Ръчката тук ли е? Къде е ръчката? Защо толкова се притесняваш? Защото ме е страх. Ти след те гони, оне. Да. Абе, бързо скри си. Чакай, че трия. В момента си сменям тъпата батерия, дами и господа, и целия съм изтръпнал. Ами, добре, мисля да се махам тук. Мисля, че... О, не. Остава да натиснем само още едно последно копче. Чакай сега, чакай да видим дали ще... И дали сега ще дойде тук. Я пусни за малко мишката и тези работи, да видим дали треска. Ами, мисля, какво? че не. Не. Угаси камерата да не си хабим батериите си. Ами, добре. Ами, аз мисля да тръгвам. Чакай. Изчакай една минута. Чакай. Окей. Една минута. Зрителите да не могат чакат, аз викам да тръгвам. И сега представете си, това ме среща точно на вратата. Аз за това ти казвам, но... Да. Пусни камерата за малко. Да, никой не може да знае, това е най-гадната игра. Окей, аз мисля тръгвам. Давай. Айде, да не се... Той разбил вратата! Тя не беше ли разбита? Не беше. Сега за какво се връщаш там? Защото на там ми е пътя. Сега удрям на див спринт. Какво става, брат? Ето го! Максим! И майка. Чакай. Максим. Той запълва. Хора, ако не в момента. Майко, той ме удра. Бързо. Не, беги. Пази спокойствие, човек. Видя го вече. Значи, и споко. Пали. Влизи. Хора, успяхме. Стига, бе. Успяхме ли, бе? Да. Не го ли видя, че не изпусна някъде? Сега внимавай тук, човек. Има ли лампа? Има лампа. Тук. Yes! Браво, човек. Вратата, която беше заключена. Да. Сега. Красавците? Така, нека продължаваме. И сега се разменим. Ами, чакай само, до края на епизода ще съм аз. Че нещо ми се играе. Добре, сама трябва да дойдем тук, не знам. Сега, пак трябва да правим на тази клавиатура. Давай, цъкни. Окей, за миг. Стар. Та инжекция, бе. What the fuck? Чакай, бе, човек. Защо ни бие някакви инжекции, бе? Остава. Бе, та инжекция от мен, бе. Какво е това, бе? Това оня, бе. Светеца. Ден изключи толкова, сега трябва, че... Това е светеца, дето от първата част. И тук, къде... Това той ли е, дето не изключи толкова? Тия полиция. Нещо такова не знам. Дано да е полиция да ни спасят. Дано. Гледай, нещо ми трепери. Не знам. Човек, той те опои си инжекция. Какво искаш? Айде. Аре, сега ще ни вземе. Добре. Спокойно, вече минахме една от трудните части. Да, щастлив съм. Всъщност не беше толкова трудна. Препоръчваме ви да гледате клипа преди да играете, ако играете тази игра преди да играете, защото няма да знаете какво и ще ви убият няколко пъти поне. Да. Сега какво става? Къде сме сега и какво правим? What the fuck, някаква стая? Да. Явно. Още ми е замъглено. Поне камерата е при нас. Ами, добре, явно сме в някаква стая. Тук пише почивай в мир. Да, това е почивай в мир. Английски. Добре. Дали е такова на вратата? What the... Къв си ти, бе, майн? Кой е то? Той избега. Къде сме? What? Тук пълно се води, бе. What the? Ето то. Той не бива, бе. What the fuck? Защо го смачкам? Че го смачкаш. Аз така добре, че... Човек, какво ще правим за малко гъпо? Отко е. Дали си ни гони? Добре, то е някакъв от... като всички Сега други. предложи какво да правим. Ами,
Добре, ще обикаляме и ще гледаме. Да, тя се заключи. Добре. Я влез ето тук. Батерия. Къде? Ето. Обърни се. Дясно. Дясно долу. Не, това не е батерията, това е някакво шише. Да. Стори ми се, че е батерия. Я виж тук дали... Не. Оп. Много си грозен пич. Виж какво насле има. То се едно изпил. Тая част не си я спомням изобщо. Добре, то се едно изпил 20 часи кафе. 20 часи. Ела да влезем вътре. Я дай надолу. Дай долу. Виж черва. Я ги пипни. Да, беше. Виж го това. Виж го. Едното му око се вижда там. Да, другото не знам къде е. What the fuck, къде се пипа? Добре. Човек, имаме 10 батерии. Имаме 5 батерии, не 10. Да, добре. Не видях, извинете. Сега няма да може да... Тя красавка. Фейсбук. Вижте, зрители! Я пак я на други. Какво да гледаме? Я. Човек, тия луди ли са? What the fuck? То тук всички са луди. Погледни ги, бе. Тя добре ли са? Както видяхме... Тук никой не е добре. Който иска да спре на пауза да поразгледа. Добре, ще проститим още малко и ще... Внимай той да не ти се нафърли, само да не стане като ония от инвалидната количка. Между другото, като казах инвалидна количка, там има още един. Да. Какъв то? Казах ли ти? Я пак. Какво тук, бе? Гледай как ме бута. Той ли те бута или ти не го бута? Не бе, той ме бута, гледай. Гледай с ръцете. Гледай. Я гледай какво хубаво кой има. Гледай как ме бута. Не буташ, ти ще изненада. То сега какво ли ще ми направи? Внимай да не се фърли. Я гледай един крак. Той целият в мупа и този. Той ще шиба глад. Гледай къв му. Това не е единството място, да ти ще пипата. Гледай тука. И ето тука. Тук от началото, като го видяхме отгоре. Да. Дай сега проверявай вратите, стиги тия удаци. Окей, ще провери всичките, ето там почти. Тук има ли нещо? Да, бе, има. Нищо няма. Няма нищо. Тук. Заключено, както разбира се. Заключено. Тук. Окей, тук дали има нещо под леглото? Не. Между другото, моля ли да се крием? Добре. Това е хубаво да се знае. Как да се с кое се скрихме? Само да ще поясни на зрители. С левия бутон на мишката. Да. Нека затворим тази врата. За какво го правиш? Да. Окей. Какво има сега тук? Нищо. Много нищо, пък батерията вече ни е на червено. Много бързо се хъбат батерии. Да, ето го кръставеца. Тук заключено. И тук е сигурно заключено. И... Ти бе, бич! Какво ти има на устата, бе? Едно изпи от 10. И всичките ли проверих? Не има от тази страна. Ама тук. Красавец. Само той да не ни се нахвърли. Я го лекам са. Лудак. Арвин това. Окей, тук има някаква дупка. Явно пътят ни е насам. Обаче, мисля да разгледаме после и другите. Ама внимавай, тук запомни го. Добре. И то те сигурно са заключени. Всичкото е заключено. Мързи ме да ги проверявам, направо ще си ходим по пътя. То да не дойде с нас. Ще дойде, дай. Окей, идваме тук. Нещо... Къде сме, бе? Почти нощото виждам, не? Нет. Къде минава? Да, и къде са? Нагоре има шахта. Хора! Мъж с мъж, сериозно? И тук те са гейове, рад. Добре, чакайте си смени батерията.
Но... Глик, то нещо ми говори. Глик ми обяснява. Човек. Глик ми обяснява нещо. А, пич. Ама ние по шахта ли се качихме? Какво Да, направихме? бе, тук се качихме. Е, в тази дупка. Да, сигурно сме насам. Или я първо да видим какво има на там. Ама то па ние не можем там. И ми добре, пича, речал, приятно ми беше. На теб. Сигурно по-приятно ти си е сторило. И то го правеше с мъртвец, за бога. Някакъв труп. О, мага. Те са... Да, именно. А сега... Сега да дойде той да го прави. Ами... По-добре, че заключим. Така е. Виж, на там имаше една. Тук нещо ми свети, май. Си нощното виждане. Да. Добре, тук е заключено. А на къде? Това ще видим. Окей, явно сме на тук. Добре. Опа! Тук това е Това тази място. е дупката, дето дойдохме от тук. Не сещаш ли се, ние бяхме от тази страна. Да, сеща се. Я влез през тази врата, ама тя е заключена. Няма смисъл да влизаме. Тук имаш един лут, дето е така тук ходеше. Да, и Помниш ли тропаше. го? Ние от тук някакви не може ли? Може. Да, може. Да. Добре. Ето го този пич там, дето си удари главата само. Его не. О, тук имаше някакви двама голи. Добре. И ти двамата голите дета. Да. Няма ги. От. Тока ми стресна. Топа има врата. То пък как сега от другата страна? Къде отида, бе? Ето къде отида? Мале, както срещу виждам, то сега гледа ни гони. Да, бе, и аз. То тук има, верно, че имаше врата. Сигурно ми била заключен, щом той не успя да това. Това е. Какъв? И аз светни иде. Тук е някакъв затвор. То се сгънал тук. Не мога влезем. Не. 100%. Ами. Тук ми изглежда познато, човек. Блок Б. Тук ли сме? Сега тук какво ни обгъвздяваха някакви? Да, точно така. Сега... Ами, добре хора, това ще е за този клип. Да. Наистина беше много напрегнато, особено когато ни гонеше с бухалката. Той ще се видим в следващия до тогава.